Здравейте, уважаеми зрители! Добре дошли в предаването част по практика с мен Ники, епизод 8 е това, сезон 1. Днес в понеделник, 23 ноември, ще ви покажа от 11 часа в момента, защото снимаме. Доколкото знаете, днеска не изтича наказанието на канала 90 дни и ще може вече да излъчваме на живо, така че в събота може да ни гледате, което се пада 28-ми, доколкото знам, 11-ти, да. Така че, уважаеми зрители, сега ще ви покажа проект 8, който е много интересен, така че се надявам да ви хареса. Уважаеми зрители, това в момента, което вие наблюдавате, се нарича шлюз. Точно такъв, както знаете, на язовирите шлюзовете, уважаеми зрители. Само да изключа това, защото вече се изхъби. Що да знаете, че едната ни лампа, аз така съм я направил, нали? Тук сега, освен на две, така ще ви го включа. Малко да го видите. Уважаеми зрители, прави се този проект от 4 картона, лепят се. Това тук е шлюза, нали, който е, нали, сега отворен, вие може да си сложите нещо, че да го затваряте. Тук се намира вече реката, където се изтича, това тук е язовирната стена. И това, уважаеми зрители, от проект 8, който е, нали, на епизод 8. Ще ви става още малко време да го погледате. Още поне 30 секунди до 2 минути и 35. Така, уважаеми зрители, времето вече почти изтече на това. Да, вече изтече. Ето и да ви го покажа как изглежда този шлюз. Надявам се, че ви харесват тези проекти, тъй като са много практични, да си декорирате, да си правите. Аз там малко време можете да го разгледате, че да видите как да ги залепите те неща, уважаеми зрители. Така, връщаме се след секунда, когато ще ви разкажа още нещо за тези проекти, уважаеми зрители, така че до след малко. И така, уважаеми зрители, в нашия част по практика днес на 23 ноември, както знаете, аз ви бях казвал, че всеки път ще ви обявявам за ново и ново предаване. Смята се, аз така поне го мисля, да пуснем част по релакс и по йога. Или час по свързване с съзнанието си или подобно предаване, чак от втори месец, което е, нали, първи-втори, което е в понеделник. Ще ви кажа и часове, но в епизод 9, когато го реша. Това за проект 8, което го снимам сега, е така предварително снимано. Хубаво е направено, нали, като примерно може да си го закачите така някъде, нали, на някакво място, да ви е удобно, нали, да ги показвате тези неща, както сте ги направили. Хубаво е изкуството. А както знаете, ако няма други промени, че това предаване ще се повтаря в TV World Art TV, защото там, нали,
е такъв канал за изкуство. Така че в TV World Art, от TV World for All ще се повтаря там. Но аз ще ви кажа в епизод 9 за тези две неща, къде ви ги казах, за другото и за това, защото те са други нови предавания, част по, нали, това са началните думи на предаванията ни. Но това беше за днес, понеделник 23 ноември в 11 часа, извинете, понеже гледам тук за новото предаване. И така, днеска бяхме в 11 и аз тук какво говоря, са сме 11:06 минути. Така че вече 5 минути 49 секунди снимаме, доколкото виждам, но то предаването е почнало 2 или 3 минути по-рано. Така че, така, уважаеми зрители, това беше от нас за днес. Част по практика с мен Ники, епизод 8, сезон 1. И накрая ще ви оставя малко време да го разгледате отново този проект на шлюза на язовира или на езерото. Това беше от нас за днес в 11 часа на 23 ноември. В понеделник очаквайте нашата нова музикална песен. Надявам се да не ни я свалят пак или някои от другите, тъй като YouTube има то навик да сваля съдържание не само на мен и на други хора от български и не само български YouTube. Харесват просто да анулират канали, да ги свалят. Просто затова ви казвам, скоро имах една изненада от предаването свободно време преди и сега мисля да ви я кажа, тъй като съм почнал да разработвам сайт за музика. Той трябва да е готов до 2021. Аз ще видя къде съм го направил и всичко до сега, което е било в музика сезон 1 и 2, ще го сваля там и вие ще имате възможност да ги сваляте тия песни, тъй като YouTube просто и така само да за популярност служи, аз доколкото виждам. Аз също съм ви благодарен, уважаеми зрители, за това, че сте се абонирали. Просто YouTube и тези собствениците на YouTube и системите им са толкова бъгави, толкова свалят неща и сега и с тия бъгвания на каналите от хакерите, просто китайски и руски хакери, уважаеми зрители, нямам думи. Но това беше за сайта, той се казва TV World Music или нещо подобно. Ще ви го сложа на линк, като е готов в новите епизоди на това или на другите часове по нещо си там, което ви казах. Иначе това беше от епизод 8, сезона 1, част по практика за днес с мен Ники в понеделник от 23 ноември 2020 година в 11 сутринта в момента. Благодарим ви, че ни гледахте и разбрахте, нали, как да си направите шлюза, който ви е декорацията. След малко, след 10 секунди най-вероятно, когато свърша, ще ви ги пуснем тук тези неща, нали, да ги видите отново, така че да не се безпокоите, че сте спуснали нещо и да сте спуснали, то ще се повтаря. Аз те предавания не ги повтарям, но вие можете на повторение да си ги гледате, като говорите. Така че, уважаеми зрители, това беше от нас за днес. Част от практика 23 ноември, понеделник, 2020 година, в 11 часа. Благодарим ви, че ни избрахте, че ни гледахте. Ще се повторя за четвъртък, което се падам. Сега ще ви кажа каква дата, тъй като не съм много ориентиран. Четвъртък на 26-ти ще имам вече за този прожектор тук, понеже е слабичък. Ето виждате. Батерии за другия, който е, нали? Аз даже мисля трети да си взема резервен или други два. Обаче е в по-нататъчно време. Така че това беше част по практика с мен Ники. Благодарим ви, че ни избрахте в нашето предаване за практика. Ще се радвам да ни се абонирате за канала, да ни последвате. Гледайте ни в плейлиста. Извинете, уважаеми зрители. Така че,
Сега ви оставим малко време да погледнете това. Това беше за последно да ви кажа част по практика. Понеделник, 23 ноември в 11 часа. Ще ви очаквам в четвъртък на 26 от 18 часа в четвъртък, 26 ноември. И ще ви покажа още една хитрост и застроене неща, които ще ви помогнат много. Така че ви благодаря още веднъж, че избрахте част по практика. С мен Ники. В понеделник в 11 часа на 23 ноември ще се видим в четвъртък, 26 ноември в 18 часа. Уважаеми зрители, благодарим ви, че избрахте част по практика и ще се видим в епизод 9 с новия проект 9. Така че ви благодарим, че ни избрахте и ще се видим скоро. От мен довиждане, а сега ще ви представя тук проекта да го видите 10-20 секунди и ще свършим с предаването. Довиждане от нас, уважаеми зрители. Ако сте пропуснали да разберете как да направите проекта и още информация от предаването част по практика, може да откриете отново на повторение във видеото, което се повтаря, когато ви го пуснете на линк да се повтаря. Това е лесно за правене, уважаеми зрители. И така. Благодарим ви, че гледахте част по практика. С мен Ники. Очакваме ви в четвъртък на 26 ноември в 18 часа. Благодарим ви, че ни избрахте отново в програмата на TV World 1 телевизия Television. За публицистика и такива предавания публицистични, отидете в TV World 1 HD в канала. А ако искате да изтеглите директното приложение, има го в информация. Останете с програмата на TV World 1 телевизия Television. От нас довиждане, уважаеми зрители, до четвъртък в 18 часа 26 ноември. Довиждане от нас!